Много емоции, много голове и много усмивки по лицата на малките футболисти и на техните развълнувани родители по трибуните. Така с няколко думи може да се опише какво представляваше юбилейният 10-ти турнир, организиран от детски футболен клуб Лъвчетата. На моменти страстите на треньорите надминаваха дори тези на наставниците, ръководещи професионални отбори. Истината е, че тези 10 млади футболни специалисти, които се грижат за подготовката на децата, са взели изключително на сериозно своята работа и всеки един от тях се стреми да научи мълчуганите на дисциплина и преследване на победата. Има една поговорка, че първите 7 години са най-важни за оформянето на характера на човек. За някой може да прозвучи смешно, но спортът е един от основните елементи на възпитанието, а също така е от изключителна важност за здравето на всяко дете. И макар крехката възраст на своите възпитаници, тези треньори успяват да извличат максимум от възможностите на децата. Самият турнир протече изключително коректно, без скандали, без оспорване на съдийски решения. Неща, които българският почитател на футбол е позабравил в последните години. Здравите сблъсъци между футболистите също не липсваха, но всичко това с една единствена цел – победа. Победа, която е преследвана без никакви мисли за точки, купи, класиране или слава. Чиста победа, чиста игра, чист футбол. Клише или не, тези деца са бъдещето на България. Сигурно е, че не всички ще станат професионални футболисти, но кой знае, може един ден някой от тези момчета да бъде следващият Бербатов или Стоичков. Факт е, че в масовия спорт се появяват и големите шампиони. На кой искаш да приличаш? На кой футболист? На Спас Дерев от ЦСКА. Ти от ЦСКА ли си? Да. Как викаш за ЦСКА? ЦСКА. Ходил ли си на мачове на ЦСКА? Да. Аз съм Лескар. Аз съм от ЦСКА. Аз съм от Барселона. Аз съм от ЦСКА. Подобно на всяко значимо спортно събитие не липсваха и мажоретките. До големия финал достигнаха съставите на целодневна детска градина Брезичка и обединено детско заведение Мечо Пух. Двубоят между двата най-добри отбора бе изключително оспорван, но в крайна сметка момчетата на треньора Николай Стайков триумфираха. И така след дългия турнирен маратон дойде и най-очакваният момент за мълчуганите и прегракналите им родители – награждаването. Първо бяха връчени индивидуалните призове. Очаквано националният страж Николай Михайлов отличи най-добрия вратар в надпреварата Евгений Озунов. Със своите 14 попадения Виктор Атанасов грабна наградата за голмайстор, а за най-полезен състезател бе определен Никола Кръстев. За тази сутрин